Така, приятели, така време е да видим кое ще църпим. Аз предпочитам ето това. Цветенце много хубавичкото. Трябва на бяло място. Аз предпочитам ето това. Вижте каква красота. Аз предпочитам... Нямаме други малки, има само грамадни. Така, прибираме ги обратно. Сега ще видите сега какво ще направим. Ще видите колко струва. Но опаковката може да е по-малко, защото така. И струва цак. Толкова. Това е пакетчето, де ще я сложим с още малко наградки. Така, прибираме този налив, прибираме и коректора. Ето, пускаме го. Така, взимаме и такива. Ще сложим. Така, взимаме и ето такива, много са сладки. Ще ги сложим в подарък. Първото, което ще взимаме едно такова. Ето такова. И ще го залепа. Приятели, пак пада този телефон. Моят телефон е много тъпъв, не знам как. Така, лепим го. Ето така. На опаковката, където ще сложим вътре нещата. Така, имаме и лепенки други, които са момиченца. Така, изсипваме ги всичките. Така, тук са дрехите за момиченца, тук са главите. Да, тук са главите. Така, каква е глава? Тази картина да не забравя за момичето само. Така, бих сложила аз. Ето тази с плитките. Ще е много сладка. Слагаме ето тук. Искам да ми пратите една снимка с момиченце с плитки. И аз ще реша на кой ще дам, който прилича на това момиченце, да се абонира за канала. Аз ще ги направя другите, докато вие ме гледате. Слагаме в лъчната линия, дрес код. Кой да изберем? Аз предпочитам